Здравейте! В това видео представя нова ажурна плетка, релефна и пичнолятна. Това са хоризонтални пътечки от по 2 реда всяка. На мострата съм ги показвала на фона на лицева плетка, а също и в компактно разположение една след друга. Схемата е от 2 бримки и 2 реда, които се повтарят шахматно с една бримка отместване. Плете се само лицево и започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна сваляме крайната бримка и плетем. Една лицева, наметка, една лицева. Лицева, наметка, лицева. Лицева, наметка, лицева. Това е схемата за този ред. Лицева, наметка, лицева. Така плетем до края на реда. Втори ред от опаковата страна имаме една опакова бримка и от двете страни по една лицева. Изплитаме ги по следния начин. Сваляме първата и спускаме намет. Връщаме я, подхващаме наметката с дясната кука, изплитаме ги бримките 2 лицеви, след което наметката я прехвърляме върху тях. Сваляме, изпускаме, връщаме, подхващаме с дясната кука 2 лицеви и прехвърляме наметката. Това е схемата. Сваляме, подхващаме 2 лицеви, прехвърляме наметката върху тях. Така плетем до края на реда. В резултат на тези 2 лесни реда получихме тази релефна пътечка. Сега ще я повторим отместена с една бримка. Сваляме крайната бримка, трети ред от лицевата страна и бримките са комплектовани по двойки. Наметката ще бъде на широкото пространство. Изплитаме една. Това е отместването и правим лицева, наметка, лицева. Лицева, наметка, лицева. Плетем така до края на реда. И четвърти ред от опаковата страна, следен. Първо изплитаме отместването лицево и следват трите бримки. Сваляме първата, изпускаме наметката, подхващаме я 2 лицеви и я прехвърляме върху тях. Сваляме, подхващаме наметката, прехвърляме я върху тях. Плетем така до края на реда. А с тези 4 лесни реда получихме една нова плетка с нежен ажур, красив релеф и с типично лятно приложение. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!